Здравейте! Това е първото издание на новата рубрика «Национална музикална класация плюс». Допълнение за музикални новини и интервюта към «Национална музикална класация». Днес ще научите за международен успех на български сингли и историята на песента «Подарък», разказана лично от дует «Мания». Българският сингъл «Хаус Рок» в до минор от няколко месеца се бори за достойното си място в класацията Top Volts на френския сайт за нова електронна и клубна музика Promo Club. Сингълът се колебае между първата и втората десятка в топ 30 на динамичната класация, която се променя с часове. Подкрепете го! В края на миналата година «Хаус Рок» в до минор, издаден от германската компания DMN, влезе и в топ 100 на германския Dance Chart. Междувременно ремикс на друг сингъл от същия изпълнител влезе в годишната класация Топ 50 за най-излучвани сингли на бразилското денс радио Енергия. Новият сингъл на Атлас и гръцкия радиоводещ Макис Сиопис «Зелени очила» вече беше излъчен в ефира на Солунска радиостанция, а предстои и интервю в друго гръцко радио. Междувременно песента е ново предложение в БНР Топ 20 и летящ куршум в национална музикална класация. През изминалия месец радио НЕП Италия, F5 Radio Florida, World Radio USA и West North Folk Radio UK представиха творчеството на Ми-66 в програмите си. Записите на проекта са вече и част от плейлистите на тези радиостанции, включително и песента «Африка», която оглавява национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. За съвместната песен с братя Аргирови и какво предстои през новата година ще научите от Дует Мания в рубриката «Интервю» на национална музикална класация плюс. Идеята беше на композитора Дон Цветков, който даде идеята двете сестри да се съберат с двамата братя в общ проект и песента «Подарък» всъщност беше истински подарък към нас четиримата. Тази нощ ще вървим под звездите, лудо влюбен ще крача до теб. Аз не плача, сълзят ми очите, от цигарите трябва да е. А посланието на песента е най-големият подарък, който една жена или един мъж може да подари на своят любим човек. Това всъщност е любовта. Най-големият подарък и се надяваме хората да са разбрали и нашите фенове, естествено, посланието и да бъдат по-добри и да си подават ръка по всяко време. Да не се приемат за дадени неща. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. А дъждът по чадърите стене и в очите ти виждам сълзи. Този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. Текста е на Стефан Стефанов, аранжимента на Красимир Илиев. Да спомена, че по време на видеоснимките, които бяха организирани във Варна, не само много се забавлявахме, защото се допълнихме като енергия четиримата, но се случиха и доста интересни неща, като например това, че двамата модела, момичето и момчето, които бяхме одобрили на кастинг да участват в клипа, не се познаваха, но там се влюбиха един в друг и всъщност се получи една магия. Цялата песента донесе едно истинско влюбване между тях. Ваше сълзят ми очите, от цигарите трябва да е.
Веднага, щом Дона Цветков ни се обади, казахме, че се надяваме това да е правилната схема. Братя Аргирови, още на времето с Дани като малки имахме тяхна грамофонна плоча и страшно много ги обичахме. И когато Дона предложи да направим този квартет с тях, поканихме ги на среща, пуснахме песента, видяха текста и казаха да, защо не, много е красива песента, мелодична е, напомня ни за, и за техните песни, и за нашите песни от Мария Нейкова, с една меланхолия, както Благо казва. И за това се съгласиха много бързо, влезнахме в студио и даже не можахме да повярваме, магията стана, много бързо записахме песента на гласове, а Дани изкара саксофона и импровизира на място това красиво соло и според нас четиримата стана един наистина красив проект и се надяваме да, както се казва, да остане и за напред. Ние всъщност се познаваме от много дълги години с Благо и с Светлю. Още от когато в началото тръгвахме като, даже не като дует, всяка самостоятелно. Но никога не се беше случвало така да бъдем толкова близо един до друг. И когато влязахме наистина в студиото, никой от нас не знаеше какво ще се получи от тази песен, защото не че не я усещахме, просто не бяхме сигурни как четиримата, как точно ще звучим заедно. Обаче, за наша радост, четирите гласа толкова много се допълниха, че даже някои хора се чудят как не могат да ни различат. Казват, толкова симбиозно ви звучат гласовете, че просто не може да различим кой кой е. Много е интересно. И също в студиото, наистина това за саксофона беше интересен момент, защото аз си свирих солото и след това импровизирах малко. И Благо каза, Дани, направо не мога да повярвам. Знаехме, нали, чували сме, че свириш, ама не знаехме как свириш толкова, нали, не сме ви виждали реално на сцената. И много приятно съм изненадан, даже от тук нататък смятаме в нашите песни да те включваме ти да свириш саксофон, което е много мило. И също нещо, което много така още ни сплоти, ни доближи до друг, беше пътуването ни до Варна за клипа. В периода, в който пътувахме, знаете, че пътуването е около 6-6,5 часа обикновено. Нито един от нас не спря да говори, защото всеки имаше да разкаже някаква история и влизахме от история в история. Много смях, естествено, защото около музикантския живот е много пъстър и пътуванията ни извън България, естествено. Всеки споделяше по нещо. И просто всичко това прерасна в едно истинско приятелство и от тук нататък не само си помагаме, а мислим да направим и още проекти заедно. Предстоят много хубави неща през тази 2022 година, поне така планираме да бъде. Сега за 8 март сме подготвили за всички наши фенове най-новия ни трети албум. Още няма да бързаме да издаваме името. Там ще бъде включена и песента «Подарък» с братя Аргирови. Надяваме се да ви хареса, защото през всичките тези години наистина не спирахме да творим, въпреки ситуацията, както знаете, целия свят. Но от сутрин до вечер бяхме в различни студия и успяхме да съберем всички тези красиви песни. Вие ще ги видите, ще ги чуете, ще разберете и за авторите много. Но, както се казва, оставаме датата 8 март. Очаквайте този трети албум. Песните, които включва албума, са събрани от 2014 до сега, след завръщането ми от Нью-Йорк. И
Радостно е, защото когато се прибрах, с Юлята започнахме да записваме постоянно песни, както тя каза. Ами за тези всичките 7 години всъщност много липсвахме на българската публика и мисля, че трябваше да наваксаме и да направим много-много песни, така че според мен е точния момент. Точно така и продължаваме в същия дух, така че надяваме се много да зарадваме феновете ни. Освен това, предстои още нещо, много голям момент за нас, защото 2019-та чествахме нашата 20 годишнина на сцена и най-накрая концерта ще бъде излъчен и по телевизията, така че очаквайте и това събитие, което е толкова важно за нас и вярвам, че истински ще ви зарадваме с това, което създадахме през октомври 2019-та. Поделя сега и за моята книга. Всъщност направих си един подарък, отново подарък, както и песента подарък беше подарък към нас от Долна Цветков. Този път си направих сама подарък. Това е първата ми стихосбирка, която се казва По пътен вятър. В нея съм включила стихове още от моята 9 годишна възраст, така ще кажа, от когато бях на 9, започнах да пиша за първи път и до 2019-та са включени всички стихотворения, които съм написала. Самата премиера на книгата беше малко преди Коледа, т.е. направих си коледен подарък и малко след рождения ми ден. На 22 декември, така че 22 година, което е наистина прекрасно. Стихосбирката е разделена на 4 части, включва голяма част. Първата част е по-кратка, защото се казва в самото начало. Втората се казва По пътен вятър и това е най-голямата част, най-обширната в стихосбирката. Тя включва стихотворения от периода 10 години до 24. И оттам нататък вече следващата част се казва в Нью-Йорк, когато живях в Нью-Йорк и творих. Стихотворенията бяха написани на английски, но редактора ми помоли да ги напиша на български, тъй като все пак сме в България. И последната част се казва Всичко е любов и тя събира стихотворения от между 2017 година всъщност до 2019. В този миг осъзнах, че за мен е този скромен подарък си ти. Понеже хората ни познават като Duet Mania с стил денс и поп, няма как да не продължаваме да правим денс музика. Даже получихме такова предложение, не само наш проект, но и с братя Ергирови да направим денс парче, защото това е готино, звучи модерно, хората искат да танцуват, пък и ни свързват много неща и с братята. Пък и ние искаме да танцуваме. Пък и ние, да. И естествено саксофон ще бъде включен. Очаквайте много, много скоро, може би след като издадем трети албум, ще направим този нов проект. Ти си моето скромно желание, аз съм твоят подарък желан. Ние пак ще вървим под звездите. Това беше първото издание на новата рубрика за музикални новини и интервюта Национална музикална класация плюс. Неотменна част от Националната музикална класация за самопродуциращи се артисти. До нови срещи! А дъждът по чадерите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. А дъждът по чадерите стене и в очите ти виждам сълзи. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти. В този миг осъзнах, че за мене този скромен подарък си ти.